Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. 1 септември, начало на политическата година и естествено отново вълненията, политическите вълнения, парламентарните вълнения, може би ще стигнат нови висини. Поредният политически сезон започна днес. Всички видяхме откриването на парламента, но по време на първата, не знам дали беше тържествена достатъчно или не, сесия от есенния сезон на българския парламентаризъм през тази година, чухме премиера Борисов, поне аз чух преразказани думите му по една от телевизиите, по другите вероятно има и пряк негов запис, в които, с които думи премиера Борисов, бившия премиер Борисов, вижте, още продължавам да мисля в старите стереотипи, каза, че всъщност наистина единия от хората с прякорите в българския преход, Алексей Петров, известен с прякора си трактора, наистина е участвал в преговорите по съставяне на управленското мнозинство, което по-късно нарекохме сглобката и не коалицията. Какво означава това и каква е ролята на хората с прякорите? Още един човек с прякор, Васил Божков, черепа, се завърна в България. Не стана ясно дали той е екстрадиран, експулсиран или доброволно се е завърнал, след като беше бежанец от правосъдието. И това е сюжета, сюжетните, няколкото сюжетни линии, които ще обхванем в днешния епизод на Контракоментар с Атанас Чобанов от Биво, от BIRD.BG. И Биво беше преди време. Това е продължение на темата, която започнахме наскоро с Николай Стайков от Антикорупционния фонд за Бабаков Leaks. Това са основното наименование на информацията, данните, които получаваме благодарение на украинска група военни хакери, които хакват пощата на този руски бизнесмен и политик, а на практика една от десните ръце на Владимир Владимирович Путин. Това е човекът, който най-често, много често се заема с външно-политически, дипломатически, геополитически или стратегически мисии, разбира се, под прякото ръководство на Владимир Владимирович. Той е идвал много пъти в България. За периода от 14 до 19 година непрекъснато е посещавал България, се оказа. Оказа се също така, че има и една медицинска дерогация от санкциите. При много специфични обстоятелства болница Токуда му издава някакво удостоверение, че той ще премине на лечение, докато в България се случват пък други събития, някакво мероприятие, свързано с руски граждани, пребиваващи у нас. Россътрудничество в действие. На практика това е, което виждаме през действията на санкционирания Бабаков. Или Бабаков, по-скоро мисля, че е правилното ударение. Това е темата на днешния епизод с Контракоментар. Аз ценя вашето време, ценя времето на своите събеседници. Започваме след минута. Вижте рекламния спот на моите партньори, приятели и рекламодатели от Културния център Г8. През това време може да направите така, че да станем повече, да се абонирате за канала, да споделите видеото, да поканите свои приятели или просто пишете коментари. Колкото по-активни сте, толкова повече YouTube ще предложи съдържанието на Контракоментар и на хора, които още не са стигнали до канала. И разбира се, вашата подкрепа е изключително важна за проекта. Той съществува благодарение и единствено на вашата подкрепа и не изчезва благодарение на това. И аз, разбира се, съм ви благодарен. През Patreon, през PayPal, през Revolut, през самата платформа YouTube, опцията Membership или членство в канала, или като ползвате другите две възможности, Super Chat и Super Thanks. Super Chat е активна в момента по време на живото излъчване и стримването на епизодите на Контракоментар, а Super Thanks е активна, когато гледате на запис. Ето ги Г8, място за културен център, място за художествено европейско независимо кино. Вижте им програмата, изберете си някой филм и прекарайте 2 часа приятно от свободното си време, гледайки някой хубав европейски филм. Г8 и веднага след това Атанас Чобанов. Thank you.
Това бяха Г8, ето го и Атанас Чобанов. Здравей! Здравей, Асене! Здравей, добър ден на твоите зрители след интензивното лято. Да започнем с анализ. Да започнем наистина с анализ. Аз точно това си мислих, между другото, днес, докато се подготвях и се уточнявахме кога да направим разговор с теб, че всъщност ми се иска да чуя и твоя не само чисто хроникьорски, може да се каже, поглед върху нещата, кой е трактора, кой е черепа, в какво са замесени, какво на им се е случило от страна на правосъдието, какво им се е случило, но и аналитичен. Ти умееш да, така, да изследваш и да анализираш фактите. Да започнем с това наистина. Една тема, която мен ме вълнува от известно време, как стана така в България, че българското общество инвестира, и това е факт, мисля, че не трябва да го отричаме или да си затваряме очите, инвестира доверие, очакване за нещо положително от хора, чиято история в прехода ние знаем, дори ако щеш от криминалната хроника, без да е минала през съд, и т.е. всичко, което е казано, изписано за тях и показано, да е доказано и да е потвърдено, че те са участвали по един и друг начин в извънзаконовия живот в нашата страна. Та защо инвестираме доверие като общество, не аз и ти, в поредните хора с известни по-скоро със своите прякори, а не със своята политическа дейност, идея, идеи политически, обществено присъствие и така нататък? Сега да кажем, че това, което наблюдаваме, е едни клакьори, които по медиите оплакват поредната убита мутра. Но това го видяхме и когато беше застрелян Илия Павлов, тези от Висаджиите, там имаше Георги Илиев, вече не им помна. Дълга поредица и всеки път, нали, такива обществени фигури се появяват в медиите да ги оплакват и да разказват какви хубави хора са били, какви спонсори, меценати и така нататък. Ами отговорът е пари. Пари. Имаме оплаквачи, които са били на хранилка. По един или друг начин, зависими от тези мръсни пари, които съответната мутра, дали за да си купи индулгенция пред съвестта или за да разшири сферата си на влияние в бизнеса, е давала за да го славословят преживе и по смърт, се оказва. Може да е дал в аванс, нали, има и такъв вариант. За послесмъртното оплакване. Между другото, в някои култури има такива жени, които са професионални оплаквачки при погребения. Сигурен съм, че знаеш, нали, за такива примери. Тяхната работа просто отиват и ридаят горко. Да, тук това няма как да стане без медиите да дават трибуна на тези хора, и то виждаме, че го правят безкритично. Не припомнят биографията, не припомнят откъде е тръгнал съответната персона. Има един доклад на Джеймс Парди, ако се наложа, българската организирана престъпност, който изтече в Wikileaks. Той е един прекрасен пандемониум, описва ги всичките с делата, им, нали, заслугите им и без да ги жали изобщо. И най-малкото могат да припомнят този авторитетен източник, кой е. Но това, както виждаме, не се случва и ние си говорим тук в една ниша за това коя мутра с какви заслуги, нали, се отличила. Сега говорим за последното екзекуцията на Алексей Петров. Разчистване, очевидно, на мафиотски сметки. Дали в миналото, дали заради бъдещи или текущи изнудвания, защото той с това се занимаваше човекът, трупаше огромен архив от компромати за политици и ги изнудва. Да. Не само политици, бизнесмени, всякакви. Имаше си частен БОП, частно ДАТО по-скоро, частна агенция за проследяване, работеше с някакви израелци, нали, там, които някакви бивши от службите, нали, за които парите не миришат. И сега въпросът е къде е този архив, дали си е заминал с него или някъде някой го пази. И от това, че някой може да го пази някъде, на много хора сигурно им е дискомфортно.
Аз изпомням, че при предишния ни разговор минахме през хипотезата, че този, когото че от състава или отсъствието от погребението на Алексей Петров ще можем да съдим, да. Помниш, нали, можем да съдим евентуално кой го наследява. Имаш ли, как да го кажа, имаш ли преки наблюдения върху присъстващите и отсъстващите и оттам някаква хипотеза? Не, пропусна да. Го по технически причини, но ще прочета какво е писано по въпрос. Мисля, че там бяха такива известни авторитетни журналисти, които познават добре организираната престъпност. Така, на прима виста Миролюба Бенатова май беше там и да. Написа нещо. Но ще прочитам внимателно и да. Ще се опитам да направя някакви изводи. Но дай да поговорим сега за институционалното присъствие на Алексей Петров, който и отвъд гроб тревожи политически. Това е, да, то е нещо като Пригожин. Нали? Сега излезе някакво клипче от Пригожин постмортем, нали, от някъде из Африка. Та, той също се появи постмортем Алексей Петров през думите на един друг човек с няколко агентурни, не агентурни, с няколко прякори в миналото, Борисов, бившия премиер, който е популярен и с Буда, досието Буда и оттам, нали, един от прякорите му е Буда. Това не му е прякора, с който... Това му е разработката, да, името, с което е... В украинските среди там прякора е тиквата, доколкото. Да, така се твърди в медиите, но той спомена днес... Буда стана известна благодарение на наша публикация 2013 година в Бивол. Но да, тази институционалност на Петров, той търсеше, култивираше през годините, нали, съветник в ДАНС, стана по времето на Петко Сертов. Нали, там станаха едни огромни скандали с други, нали, съветници и офицери в ДАНС, защото Алексей Петров влязал там с бутонките, нали, запознал се с някакви преписки, разбъркал сумати разработки. Беше накрая Петко Сертов, той си замина с Петко Сертов, но беше много показателно, че американците и британците тогава бяха възмутени от това, което се случва, по мои източници много са настоявали първата работа на новото правителство на Борисов да махне Алексей Петров и да го арестува, което и направи Цветан Цветанов, ако си спомнеш. Да. Така че той падна от високо, отиде в ареста за година и повече. Делото се спихна, делото Октопод. Той междувременно пък наблегна на научна кариера, нали, пак с цел да се институционализира, да и доцент, доктор и така нататък в някакви университети. Там преподава корпоративна сигурност. В УНСС беше, после отива в някакъв пловдивски университет. И това е част от неговата легенда, че той е бяла екичка и даже учен божен. И последното, което видяхме, сглобката, за която ние в Бърт публикувахме една снимка, без никакъв коментар. Писахме, май събраха се. На снимката са Борисов и Алексей Петров пред едни икони в кабинета на Борисов. Значи до неотдавна врагове, в един момент те почеха да си подават топката в медиите, Борисов го хвали, тук ще кажа, казваше за атентата срещу Гешев Борисов, че Алексей Петров бил така, цитирал го като учен, нали, в негова книга, нали, в която говорил за националната сигурност. Някакви такива подавания на топки през медиите, нали, благосклонно, което на всички им стана ясно. А и самия факт, че Алексей Петров изведнъж изгрява в медиите. Да. Нали, нямаше го толкова години. Показваше, че той отново търси, явно е добил някакъв статут на посредник около склаването на правителството, за което сега говори самия Борисов, го признава, а и Алексей Петров се хвалише до, нали, до някъде. Отричат единствено от промяната. Защо отричат? Защото, нали, това ги поставя на една плоскост с мутринските задкулисни договорки, от които те искат да се разграничат, разбира, защото, нали, са промяна.
Но аз имам информация от, и от мои източници, че татко Петко, бащата на Кирил Петков, когато познавам лично, и Кирил Петков, нали, знам още от борбите там да се запази корал преди 10-15 години. Да, ти верно, че ти си там в Царево си наблизо, да. Ами не, аз бях и в сдружение, нали, в сдружението да запазим корал в първата му версия, и там е Кирил Петков, не знам баща му дали мисля, че не знам той дали се беше съучредителите, нали, бяхме няколко души така мотивирани да се преборим този плаж да остане незастроен. По линия на някакви бойни изкуства, айкидо, ако се налъжа, бащата на Кирил Петков се познава с Алексей Петров. И тази информация аз имам много преди да Алексей Петров да стане, да бъде посочен като някакъв фактор в сглобката. Нали, трактор, да, точно, теглич. Трактор, фактор, да, теглич. Сега, до кога ще отричат, нали, ще се правят на ударени, че Денков днеска казал, ми аз не познавам Алексей Петров, само че Денков, той е като Орешарски, една марионетка на други хора, които решават реално премиерите в сянка са Кирил Петков, Сен Василев и Бойко Борисов. Ай, сигурно и татко Петко. От тях идват решенията, за които изпълняват ротационните там премиер и вице-премиер. Задължения, ротационните, да, коалиционни, да, задължения. Задължения. Да, за съжаление, се върнахме на някакъв вариант на Орешарски, където знаем, не, че други хора дърпат конците на номиналния премиер. И се оказва, че сред тези, които са, нали, там били на тази сглобка, и Алексей Петров. Елиминиран, може би, именно заради това си участие там, за да не може да говори, не знам. Но всички хипотези трябва да се изследват, включително и политическата. Да. Нали, тук вече говорим за, нали, политическо ниво. Институционалност на най-високо ниво, а не за някакъв бандит, който, нали, там са го застрелили. Той си, че си е такъв, такъв е, но вече имаме, нали, политически елемент, който трябва да бъде разнищен от журналистите, а се надяваме, че те няма да, така, да замълчат в един момент по сигнал. Според мен, виж колко абсурдна е ситуацията. Аз се опитвам наистина да кажа себе си, да я изследвам и да дам за себе си рационално обяснение. Липсата на дори на желание, не говорим за някаква установена практика, даже не процедура написана, практика при провеждането на всякакви политически разговори, независимо на какво ниво и в какъв формат. Нали? В нормалните държави сигурен съм, че ти часове можеш да разказваш за Франция, например, как се правят политическите разговори, независимо на къде, на какво ниво и в какъв формат. У нас води именно до този втори разказ. Когато нямаш доминиращ преден, нали, светъл разказ, тогава на втори план изплува, всъщност на водеща роля взема втория мизансцена и втория план, този сенчестия, това, което не виждам и остава в сумрака някъде. Ако ние имахме нормална ситуация, в която текат нормални коалиционни преговори, от самото начало заявка, правим коалиция, защото да, ние сме непримирими, ние винаги ще твърдим, че Борисов е корумпиран, пък уния крадат по един лев от литър бензин, нали, от джоба на всеки българин, но в името на тези пет цели ние вървим преговори и ви информираме всеки ден в екологията, в здравеопазването, в финансите, нали, в всички тия неща сме се разбрали както правят хората в нормалните... Ама те го правеха го, за парлама го правеха това нещо. Аз си спомням, не, че непрекъснато имаше някакви преговори, нали, по кабинети. В един момент взеха да се включват и от ДПС. Нали, тогава се разбра, че всъщност текат и явни и неявни преговори. Пък сега се разбра, че освен Делян Певски, Алексей Петров участва в преговорите, но той е на още по-ниско ниво. Е, натам вървях аз. Към този разказ вървях. Всъщност тук имаме три думи. Една дума на покойник, една дума на
крайно компрометиран от към доверие политик, какъвто е Борисов, и една дума на не по-малко компрометиран. Имаме и снимка от това как Борисов и Петров преговарят. И тя е автентична. А знае ли се датата, обстоятелствата? Да, знае се горе-долу. Нали, времевия интервал се знае, но точно тогава става, после, когато се сглаби. И същественият въпрос е образованието. Какво от това? Приемаме хипотезата, че наистина е бабувал трактора. Нищо от това, трактора. Ако не го бяха убили, да. Нищо от това. Нали, щяхме да кажем, явно там по мутренски нещо са се договаряли, ама го убиха. Екзекутираха го. Ще влизаме в Шенген. Нали, чакаме да ни вдигнат ветото от Нидерландия, от Холандия. Какъв сигнал е това да застреляш посредника в съставянето на правителството? Всъщност ти си прав. Тази перспектива за себе си също не я бях така изследвал. Убите посредника при формирането на коалиционното управление. Това е факт. Това си заглавие. И показва не кой има един от коалиционните партньори. Според мен подзаглавието е какво знае парламентьора, че го убиват. Според теб, с какво е неудобен политически? След това ще отдели малко време и на това с какво може да е удобен заради другата си битност, на граничен човек между светлото и тъмното в българския закон. Да. Ами не знам дали е убит заради това, но и тази хипотеза трябва да се изследва. Да, естествено. Тя е много, много гореща, така да се каже. Вероятно имал някакви аспирации Алексей Петров да става и той някакъв шеф, примерно на ДАНС. Говореше се. Поне заместник. Поне заместник. Щеше да изкара хората на улицата такова чудо, нали? Пък и посолството така щяха да реагират. Но може да му е било обещано нещо. Може после да се отдръпнали. Той пък да е извадил някакви компромати, да е изнудвал, да е натискал. В този свят нещата са груби. И грубо завършват. Както видяхме. Но посланието сега, нали, с разкритието на Борисов, че наистина, воистина Алексей Петров е бил посредник за съставането на правителството, е изключително тревожен знак. Аз мисля, че няма да го подминат международните анализатори, защото има една екзекуция. Крайна сметка в класически мафиотски стил. А на Борисов защо му е необходимо да казва такова нещо? Ако това интервю, нали, този разговор между мен и теб беше примерно посредничал трактора, нали, и двамата нямаме интерес да го разкриваме. Защо Борисов има интерес да разкрие сега тази информация според теб? Едното е за да натисне в кълта и другите. И другите. Другото е, че може би знае, че ще излязат някакви доказателства, които няма да му оставят място да отрича. Добре, да обърнем малко внимание и на граничния човек Алексей Петров трактора, този, който беше между службите и организираната престъпност, а че е такъв, за това говори очевидно и най-малкото факт е, че той е посредник при една друга среща, за която позабравихме, между Румен Петков и двамата братя Галеви, така наречените братя. Граничният човек Алексей Петров. Граничен човек Алексей Петров имаше амбиции да стане водещ човек, нали, даже участваше в изборите, за президент. Да. Просто го неговия бивш бизнес партньор Борисов го кръцак. Все пак всичките му там аспирации, нали, да командори в ДАНС след идването на Борисов увехнаха. Нали, беше изгонен, арестуван и обвинен за октопод. Сега това негово завръщане, дали е било, нали, си простили взаимно, или някой, или Алексей Петров е простил на Борисов срещу някакви обещания, можем само да гадаем, но да, той е такъв. Той е човек, нали, който е в час с големите тайни на държавата, която се докосва до организираната престъпност. И това, което казах ти, нали, че тя вече не става просто за докосване, то си е направо пенетрация.
нали, галебите с запалката, сега нали, виждаме, че се е извисил до главен монтажник на правителството. Но не може да се забрави тази история. Няма такава право на как беше на забравяне, каквото Google въведе спрямо тези хора, защото просто те са туморът, който на имате стазите на един тумор, който от първите години на прехода до сега прави от България един болен човек. И последния в всяко отношение по всички критерии в Европейския съюз и не му се вижда края, нали? Каквито и реформи да обещават, там и конституционни, виждаме, че няма отърване от този модел. Къде са им реформите на службите, къде са им нали, на обещанията за... Те даже шефа на ДАНС не смениха. Няма да стане и този път явно, защото това правителство му е много къс хоризонта според мен и то се вижда в поведението на Борисов. Сега вкарва в обяснителен режим промяната, Денков, Кирил Петков, който не си вдига телефона, да обясняват защо Алексей Петров е посредничал, дали е посредничал, нали, и се вижда, че до местните избори това ще бъдат основните теми. И Бошков. И за него трябва да кажем някои думи, защото според мен и той, неговото връщане също е свързано с местните избори и с някакви други, с някакъв друг властови център, който явно му оказва някаква подкрепа. За Бошков със сигурност по някакъв начин местната власт така генерира интерес към него, тъй като помним на предходните местни избори, Манолова мисля, че беше в неговия офис, даже той самия публикува снимка. По-рано пък, извън местния сюжет, вече той направи партия, нали, през 21-ва година учреди партия, с която даде заявка да участва в политиката и пряко, в смисъл през партия, която лидира по един и друг начин. Орешарски, мисля, че имаше един сюжет, при който имаше политически проблеми заради това, че се беше срещал с Васил Бошков с черепа, но неговото завръщане повдига първата неизвестна. Първият въпрос, който повдига наистина, това е сам ли се завърна, експулсиран ли е, т.е. изгонен или екстрадиран, т.е. арестуван и предаден, нали, по етапен ред. Няма данни с него да са пътували шерифи или там как се казва, нали, които от саудитци, нали, да са пътували с него, от Дубай да са пътували с него нали, полицаи, които да го предадат на българската полиция. Т.е. едно от другите две според мене. Той наистина доброволно се е завърнал или е бил помолен, ако обичаш, нали, напусни държавата, нямаш право да пребиваваш тук повече. Ами няма как да го помолят, защото той има съдебно решение, в което пише, че няма, не може да бъде експулсиран, защото е опасно за живота и здравето му. Няма съдебно решение той да бъде експулсиран, съответно, екстрадиран, извинявам се. Да, екстрадиран. Съответно, това, което става като вариант от тия документи, които видяхме, и които показа той, които показа прокуратурата, е по негово собствено желание и той да е заявил, че иска да се прибере. Само, че понеже е издирван от Интерпол, те са длъжни от емирствата да уведомат. Не, да, аз обърках дестинацията. Да, не от Съдиска, от ОАЕ. Да, те са длъжни да минат една процедура, да уведомат бюрото на Интерпол, да уведомат българските власти, че издирваното лице ще бъде качало на самолета. И сега те пишат екстрадиран, но това е просто защото няма такъв друг термин. Нали? Ако екстрадиран по собствено желание, то не е екстрадиран, ами се завръща по собствено желание. Но... Ти отговаряш задочно на... Да. В оставка главния секретар на МВР, който вчера, буквално вчера в интервю каза, мисля, че пред Националното радио, каза точно това. Ние имаме документи, в които пише, че той е екстрадиран. Тоест ти коментираш и това включително в момента. Да, само че не е насилствено екстрадиран. Тоест екстрадирането може да стане и по заявка на клиент.
на пациент. Очевидно е така. Има тук някакъв интерпретационен вакуум, нали, който трябва да се запълни. Създаден е, може би, да. Неволно е създаден от... Да, от терминологията. Въпросът е дали той по собствено желание се е прибрал или не. Дали го нарича това екстрадиране или е нещо друго. Очевидно се прибрал по собствено желание, след като с него не пътуват шерифите, както казваш, които да го предадат на българските власти. Но от друга страна... Освен това, друго, нали, много важно, прокуратурата беше като тресната смока парцал. Нали, ако тя беше постигнала, извоювала, нали, пред властите в ОАЕ, в Абу Даби, Бошков да бъде върнат, защото той е обвиняем, тя щеше да първо да го съобщи, щеше да се бие в гърдите, ето какъв успех, прибрахме го. Тя нищо не каза, тя даже не знаеше. Нали, до последно, ще се връща ли или няма да се връща. И това за мен е ясен знак, че той доброволно се е прибрал, а не е бил докаран насилствено, принудително. Да, да. Да. Пак все още е в оставка главният секретар на МВР. Вчера каза и това, че ние знаехме 2 дена предварително, въпросът уточняващия беше откъде, нали, той даде да се разбере, че става дума за оперативна информация. Вероятно, това е тази комуникация. Тя е толкова оперативна тази информация в РВД. Нали, нали, всеки полет закупените билети са в един списък и ги пращат на държавата, в която чекат самолет. Айде, моля. Да. Ръководство, за да поясним, да. Ръководство въздушно движение. Да. Това са тези списъци бордовите, с които примерно екипа на Навални, нали, откри целият екип от неговите отровители, убийци, нали, поръчкови убийци и така нататък. Загадъчен се, едно са ЦРУ, айде Боже. Сега, да, пуснали са дълбока агентура там, нали, в Абу Даби, в, как се казваше, в Дубай, нали, и целите емирати са пропити от българска агентура, която слухти на всеки ъгъл какво се случва. Да. Добре, но сериозната част на разговора е, ако наистина в съдебното решение става дума за заплаха за него, поради което той не може да бъде екстрадиран, доброволното му завръщане сега, очевидно той е изразил желание и на мен не звучи най-логично така. Той казал, връщам се, нали, що ми искат екстрадиция, аз се връщам и онези са информирали нашите. Нали, вашия човек се връща, нали, екстрадираме, грубо казано. Но това означава, че той се е почувствал сигурен. Сега, няма да повтарям непрекъснато хвалебствията, колко интелигентен шахматист е Черепа, но очевидно е човек, който си прави тънко сметката, иначе няма да си хазартен бос. Нали, това също е правило. И тази тънка сметка на теб как ти изглежда? Ами, явно има някакви протекции, почувствал се е сигурен, може би защото, както то твърди неговия адвокат, него не сме го чули, ли, говорил няколко пъти с американските власти, накиснал Влади в Магницки, но себе си не можа да отпише от позорния списък. Да, пробвал е той и този на Росал, направи опит, да. Забравих минуто, Абрамови, Дерипаскари, кой беше един от двамата, направи опит да се извади, но не успя да се извади от санкционния списък. Да, но сега тази заявка, нали, че той се прибира, за да си изчисти името, нали, това го поставя в благоприятна светлина. Освен това, е свидетелство по делото за парите от хазарта, подкупите, които е давал според него на Влади Горанов, на Бойко Борисов и неговата пиарка Шехерезада. 60 милиона обаче. 60 милиона е малко, огромна сума, ако наистина са предадени в брой кеш. Припомним, че явно американските власти го взимат за чиста монета това нещо, тия твърдения, защото когато го санкционираха по Магницки, пишеше, че той е подкупвал висши политици. Висши държавни служители, да, така е. Да, кои са те? Дай да имена. Явно има според мен увереност, не, самодали от САЩ, не, че няма да бъде елиминиран физически. И така има шансове да не прекара следващата година две в следствения арест, ако се прибере и сътрудничи. Отрусен, обаче, някой... имам едно предчувствие. Не знам дали ще се окаже вярно,
че прибирането му в този момент преди местните избори играе за някакъв, във всеки случай не играе за Борисов. Защото той ще държи темата с тия подкупи, върви там прокурорска проверка, вземе да излезе на свобода, нали, от шипочна. Не бе, достатъчно и адвоката да е по-разговорлив. Да, може да има и някакви доказателства, което ще натиска надолу рейтинга на Борисов. Да. Кой има интерес от това нещо? С глобката не знам доколко имат интерес, нали, там другите партньори, но със сигурност Радев, който прави свой политически проект, има интерес от това нещо. Нали знаеш, че той обикаля, ухажва кметове на ГЕРБ да преминат към неговия лагер, така да се каже. Не знам дали ще има обявена някаква структура към този момент на изборите, но ето виждаш и други знаци. Майя Манолова ходи, която подкрепя Радев, ходи при Бошков. Нали, има някаква заигравка тук. Да. Но времето ще покаже. Така казвам го интуитивно. Нямам доказателства. Разбира се, че Радев му е един вид гарант на Бошков. Бошков се прибира, но целият този корупционния сюжет, нали, тези 60 милиона лева, те наистина са не малко пари, никак не са малко тези пари. Някой беше изчислил какъв обем са, едва ли не една стая 25 квадратни метра до тавана, едва ли не пълна с банкноти от по 100 лева. Но въпросът ми е друг. Това обвинение, някой от събеседниците ми тези дни припомни факта, че всъщност единственото обвинение, което отсъства, това е обвинението в корупция. Ами Бошков е обвиняем по много членове от наказателния кодекс, но отпадна държавния преврат. Да. По което дело бяха подслушвани всичките протестиращи активни. Ако си спомняш, защото Бошков плащал, нали, за да осъществи държавен преврат. И това беше основният аргумент на прокуратурата, и това нещо е закрито, нали, вече. Останаха обвинения в там убийства, поръчителство на убийства, изнасилвания и, нали, там рекет и други такива неща. Е, тежки обвинения. Но делото за корупция, т.е. досъдебното производство, доколкото ми е известно, за корупция той в него той е свидетел. Той там е потърпевш. Той се изкарва рекетиран, нали, от Борисов и от Влади Горанов. Не знам как ще се развие това дело, дали изобщо ще се развие, но два дни дава показания. Явно има интерес към това дело. Нека да видим дали ще се стигне до новия действия, дали ще викат пак Борисов, Шехерезада, Горанов, дали ще ги викат на разпити и кой ще го отнесе. Защото най-лесно е да го отнесе Влади, да. Горанов, Борисов пак да излезе чист, че аз това не го познавам. И той той е в Магницки. И да се приключи по този начин с изгаряне на един бушон. Защото Бошков никъде не е казвал, че се виждал с Борисов и му е носил пачки, но пък казва, че е носил пачки на Влади Горанов. То е ясно кой го е. Да. Шефа на министъра финансовия беше премиера, нали? Да. Горанов над него е Борисов. Но виждаш, че прокуратурата много услужливо затваря всички разследвания за свързани с Борисов. Чекмеджетата. Защо беше затворено чекмеджето, примерно? Ами, ако се окаже, че пък от тия банкноти, които Бошков това притегли, също е толкова смехотворно. Ако банкноти в чекмеджето се окажат, че са били изтеглени от Бошков, no. И как са се озовали там?
Нали, има много сериозни въпроси, защото всичките им експертизи, които те там са направили, ние не сме ги видяли и не знаем доколко са достоверни. А пък експертизите, които независимо бяха направени, прокуратурата ги взе да ги цитира. Нали, ама превратно, нали, обръща ги в един вид, там някой модифицирал дата на един файл, виждате ли, файлът не е достоверен. Да, ама съдържанието е достоверно. Това, че датата му е различна, няма никакво значение. Ето, нали, сгънаха го това разследване, нали, което показва, че Сарафов в момента играе, нали, за шефа си, за да го спаси от наказателно преследване. И ще следим с интерес какво ще стане с показанията на Божков по делото за корупция. Аз те слушам и нека за момент да го оставим сега с сюжета Божков и черепа и трактора, Божков и Петров, защото ми се иска да обърне малко внимание и на другата интересна сюжетна линия, защото в нея отново Борисов е фигурант и това са имейлите на Бабаков. Първо ми се иска да говорихме го с теб това нещо, но не в един, не в, как се казва, off the record разговор, че всъщност има разлика съществена между това да е хакн, да са изтекли данни, някой, примерно, недоволен служител, ликва информация, която компрометира министерство, министър, правителство и така нататък, и хакнати. Тоест, това са умишлено придобити данни чрез хакерска дейност, нали? Проникнато е в почтата на въпросния Бабаков и оттам са извлечени тези данни. Каква е разликата между двете? Ти акцентира върху това и аз също смятам, че е важно да го обясниш. Акцентирам, защото в случая ние имаме ясен източник. Нали? Това е група украински хакери, които като опълченци, нали, водят бойни действия в киберпространството срещу руски цели. И почтата на Бабаков и Бабаков, не знам как се произнася, между другото, е легитимна цел, нали, за държава, която е във война. Сега те може да не са на служба в украинските въоръжени сили, но са ясни. Нали, колективът киберсъпротива не му е първата акция. И те ги предоставиха тези данни без ни в архив, с ясен източник, всеки може да рови вътре. Не са изтекли, очевидно, защото са извлечени с операция, която е наказувана и по българския наказателен кодекс, да проникнеш в чужда поща. По същия начин руските хакери, само че те не се обозначават, са хакнали пощата на Хилари Клинтън. По същия начин са хакнати, беше хакната пощата на сътрудник на Емануел Макрон преди изборите. Макрон ликс. Нали. Това се нарича ликс, но не е ликс. Ликс, всъщност, това си е такава силова операция, разузнавателна, която това е направено, за да придобие общественост. Нали. Не да го ползват някакви служби. А те, дали са го ползвали, вече е друг въпрос. Те го ползват и го анализират. И според мен трябва да се цитират източниците, когато ги има, защото тези хора са положили труд. Нали? То е такъв на полза на каузата, зад която стоим и ние като държава и общество, нали, да защитаваме Украина от руската агресия. И случая е важно да се каже, че това нещо не е, нали, така паднало от небето, защото това подхранва конспиративни теории. Нали. Да. Едва ли не, че чета разни мнения, че мате украинците, ма да, разбира се, че нали, Зеленски сега гаделичка Борисов, защото еди какво си, все едно
тези десетки хиляди имейли и тази операция с хакването е само заради турски поток и Борисов. Айде, моля. Там има къде-къде по-интересни неща, нали, в глобален план, ако се погледне. Да, всъщност ти си прав, ако акцентът е поставен върху абе хакната една поща там и от нея става ясно, че Борисов е правил и кво си, но всъщност съдържанието на пощата на Бабаков издава много по-мащабни и глобални неща от това, да, че, нали, примерно Борисов, защото се проваля Южен поток и затова, понеже сме, нали, в дълг те, нали, затова почват да правят турски поток през България, да, нали, да върнат ресто, образно казано, на такъв по-разговорен, да, малко език. Има няколко плана, нали, в потока. Добре, преди това имало Южен поток. Бабаков е пътувал до България още веднага след като го санкционират 2014 година заради Крим. Той успява да си пътува до България. Не обезпокоявам. Има там полети от Париж. Нали, как е влязъл в България, с каква виза. Тук трябва да подчертаем. Той не е просто, окей, той е бил заместник-председател на Руската дума, да, виж, но той е специален представител на президента, на Путин, по въпросите на взаимоотношенията с организациите на руснаците в чужбина. Да, да, точно така. Той е координатор на руснаците. И пътуванията му до България не е едно, не са две, но има там една справка стеклите имейли, която е пратена на американското посолство, защото искал виза, очевидно американска виза, в която се изброил всички държави, до които е пътувал през последните там не знам си колко години. Нали, месец седи кой си Франция, месец седи кой си август Гърция и така нататък. България само веднъж е спомената. Той е пътувал няколко пъти, т.е. той е укрил от американците пътуванията си до България. Нали, включително това пътуване там, което е с дерогация. Медицинска дерогация. Хуманитарна, извинявам се. Да, в първите дни на правителството Борисов 2. Да. Министър на външните работи е Даниел Митов. Да. Не е случайно това. Защото преди това той иска да пътува за, нали, при служебното правителство иска да пътува за някаква конференция и му отказват. А пък Борисов му разписва дерогацията. И сега Борисов обвинява Андрей Цеков, че и той бил ходил. Всички са се виждали с Бабаков едва ли не, ма и той, и моля другарко, и от промяната са се виждали. Ако си спомниш, Цветанов зададе въпроса Борисов дали се е виждал с Бабаков. Това съм го пропуснал, но е логичен. Да, имаше въпрос, и не само с него, и там с още един. Той явно информиран човекът. Нали, задаваше ги тези въпроси преди година, преди да стане, нали, скандала с нали, който оповестиха от антикорупционния фонд много преди това. Да. И ето, нали, виждаме, че има преференциално обслужване от българската държава на специалния пратеник на Путин за работа с общностите руските в чужбина. От друга страна пък той прави едно преференциално обслужване на дясната ръка на Пеевски. Иван Мирински, 2019 година, 18 или 19-та, праща копия от паспорта си на него, на сътрудник на Бабаков. А Бабаков пише ходатайство пред посланика руския в Макаров, беше тогава. Макаров беше. А, да се издаде виза на Иван Мирински, който бил, щял да ходи в някакъв институт там за един, бих казал, една шпионска кантора, някакъв аналитичен център, такъв като този на Решетников, само че който работи по въпросите на енергетиката и големите руски проекти в Европа. Кой е големия руски проект, свързан с България? Турски поток, най-точно по това време. А Мирински е строителят на Пеевски. Да. Очевидно и тук трябва да се рови, да се разбере, нали, защо Мирински е ходил там, нали, с лично ходатайство на Бабаков. Не е само той, и други политици, адвокати някакви, от някакви мастити кантори. Бабаков пише на посланика да им издаде виза. Нали, той е така, нали, учтиво, ама ходатайство, но всъщност не е заповед.
Специалният пратеник на президента, нали? Моля ви, бихте ли били толкова добри, ако обичате, много ви моля да издадете виза на един кой си български град. Да, иди откажи. И политици от БСП има там, нали, ще им дойде времето да ги оповестим, които, да, на които, да, така е ходатайствено за виза. Има други, които много са напирали да, нали, да ходатайстват за тях, като Лупи, например, Александър Томов, ама май не им се отворил парашют. Така ли? Той е писал на Бабаков или? Да, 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 много пъти моли за виза. Тоест, това е някакъв център. Чакай, това руско... център е Бабаков. Да, да, обслужва, да. Той е консул, който, нали, подписва визите. Консул в сянка, да. Консул в сянка, да, изпълнява длъжността. Но защо руското посолство е толкова скъпо на визите? Аз чак не мога да повярвам, че те толкова на български политици отказват да издадат. Еми, ние сме вражеска държава. Аха, от тази гледна точка, да. Иголно, разбирам. Добре, но... Но да, специалното преференциалното обслужване от страна на кабинета Борисов е очевидно свързано с договорките, които стоят зад Турски поток. И Борисов затова е толкова нервен сега, защото тези разкрития, че банката на неговата бивша спътница в живота тайно избрана някакси като инвестиционен посредник, че участва в някакви тъмни преговори, нали, в Истанбул, в София и така нататък. И в Москва, между другото, защото има и такива данни, че от българска страна един юрист е ходил до Москва, а пък от турска, нали, са пратили също, за да разговарят по тия въпроси. И сега Борисов е малко притеснен. И това, че прокуратурата се самосезира, е показателно, защото това е най-добрият начин да укриеш номера на преписката. Нали, да я джуркаш с години и никой да не разбере какво става. Ако антикорупционният фонд беше подал сигнал в прокуратурата за тези факти, тогава няма как. Те трябва да получат номера на преписката и може да следиш как се движи, кого разпитват, да, и така нататък. А сега, нали, класическа черна кутия. Тоест, може би прокуратурата го прави това, за да спаси Борисов, а не за да го разследва. Да го спаси от публичност във всеки случай. Раздвоен съм между между това... Окей, нека да останем малко на... още малко на турския поток. Струва ми се, че е важно. Доколко ти приемаш наистина... Има такава валидна хипотеза, аз съм я чувал от хора, които анализират ситуацията, че именно защото руската страна, най-общо казано и събирателно, не е била много щастлива, когато се прекъсва Южен поток, нали, Европейската комисия, знаем какво стана, идваха тук американски конгресмени също и прочее. Но тя беше, на Южен поток беше прекратен именно заради решение на Европейската комисия. Да. И в резултат на това ние задвижваме продължението на Турски поток през България. По-късно ще го наречем Балкански поток, за да измием частично срама. И той като влезе в Сърбия, отново ще се казва Турски поток и в Унгария ще се води Турски поток. Да. Путин е бил бесен, разбира се, от спирането на Южен поток. Защото там, освен, нали, че беше директна точка, нали, и по-евтин за строеж, да, колкото до Турция, влиза в Европейския съюз руския газ, и там финансирането идваше от Русия за строеж на Южен поток. Пеевски се беше нагласил, нали, с КТБ тогава, като структурираща банка на проекта, беше се нагласил с фирмите на Иван Мирински да строи. Нали, съответно, да вземе руските пари. Само че той май е взел нещо в аванс. И проектът пропадна. След което Путин казва, понеже сте толкова хитри, това ще си го построите с ваши пари. Нали, което и стана. Нали? България плати построяването на балкански, турски, па той руски накрая поток. От бюджета 3 милиарда на Булгартрансгаз, и там заеми едно друго,
но ги плащаме, тези пари трябва да се върнат чрез транзитни такси, обаче за колко години никой не е неясно ни с разчет. И беше построен за рекордно кратък срок. Но, айде, парите, важното е да сме здрави. Нали? Но, както знаем. Но украинците не са здрави, след като Путин направи байпас, да продължи да захранва с газ и да пълни касата, нали, на войната и ги атакува. То, ако нямаше Турски поток, щеше ли да атакува Украина, ако оттам минаваше транзит? Много важни геополитически въпроси. Дали Борисов, нали, и Пеевски не дадоха на Путин оръжието, с което геостратегическо оръжие, с което, му развърза ръцете да атакува Украина. А само това ли е? Орбан каза, ако нещо стане с Турски поток, там спрът, каза, ще считаме, че това е акт на война. Нали? Война от кого? Срещу кого? Нали? Значи, ако България спре газа ли? Или ако, ако вземе, че гръмне, то е... Та е тръба. Ама това може да е повод, нали, да се замислим дали не ГРУ или други руски служби не подготвят някакъв саботаж на тая тръба. По-добре ще да във всички случаи да я няма. Да я няма. Нали? Да си върви по Северния поток и през там другите потоци. А не ние да станем пак троянския кон на Путин, каквато слава си извоювахме през годините, и то благодарение на алчния и корумпиран премиер, който и сега, нали, се изявява като евроатлантик едва ли не. А всъщност откатът от, както казват руснаците, откат, рестото на български, може би. Ресто го е прибрало, се го прибрали най-вероятно приближени фирми, и това го видяхме. Даже бяха изкарали някаква техника там, купена с евросредства на Турски поток да строи. Очевидно от тия милиарди доста са заминали по чекмеджета. И ако прокуратурата тръгне да го разследва това нещо, наистина сериозно, може да стигне до чекмеджета. Отново до въпроса на чекмеджета. Обаче, нали се разбрахме в началото на разговор, че тези снимки са манипулирани, т.е. променена има датата и формата. Да, на една от снимките. На една от снимките формата, нали, JPEG-а там колко на колко пиксела е променена малко и датите са променени. А една друга дата е променена, но не навсякъде. Ние установихме все пак истинската дата. Вероятно, за да илюстрирам, нали, колко е безмислено това, точно толкова основателни биха били съмненията дали това е същия Атанас Чобанов, с който разговарях преди един месец, примерно, защото сега е с друг цвят риза. Горе-долу същото е. Да, Сантон, офиса ми е същия, който не е истински, нали знаеш? Да, който не е истински, точно така. Това е фейк бекграунд, нали, който си пуснал ти, така е, да. Не, който аз съм генерирал. 3D deepfake интервю вода в момента с изкуствен интелект, който имитира Атанас Чобанов, да. Добре, но това ли е единственото? Аз така ограничавам и отрязвам дори някои теми, умишлено, за да, нали, да не ти отнеме на теб много време. Това ли е единственото споменаване или връзка с Пеевски на този етап, това, което вие сте успяли да изровите като информация от хакната поща на въпросния Александър Бобков? Името на Пеевски не фигурира там. Връзка, казах с него, да. Да, но Мирински е много силна връзка. Мирински е... Това е човекът, който му движеше строителния бизнес. И КТБ също. И освояването на обществени поръчки. Срещата на Бабаков с Цветан Василев също е косвена, да, косвена някаква връзка. Да, това е друго. Нали? Там Мирински е специализиран в строителството, все пак. Да. Но е, така, може би след Цветан Василев, един от най-приближените на Пеевски, нали? Цветан Василев бяха баща и син едва ли не. Дълго време и използваха ресурса на банката, за да
знаеш, за да финансират бизнес техен. 500 милиона замъкна Пеевски. Поне толкова пише за ДП 500 милиона, държавно предприятие 570 или нещо. Това са кредитите, които е взял от КТБ и които не е върнал. Държавното предприятие. Да. Добре, за сега тази тема ще я затворим, тъй като и вие още работите и стана ясно от теб най-малкото, че Лупи... Как му беше името? Виж, аз забравих. Александър Томов. Александър Томов, благодаря Томов. Записал едни прошения, едни чудеса на лошко. И други политици от БСП също нали, са така аспирирали за виза през въпросния официален представител на президента Путин за чуженците по въпроса. Тоест, консула в Сянка, международния консул в Сянка. Но за шефа да завършим... консулски отдел по-скоро. Има глобален. За някои държави, защото нали, в Русия има сега, то работи с там местата, където има влияние. Да. Тоест, Средна Азия, нали, където има големи руски общности, Латвия, там Балтийските държави и бившите държави от соцблок. Соцлагера, да. Соцлагера. България е важна, защото тук и България все пак се хвалиха, че едва не са ни изкупили Черноморието, нали? Колко там 100 хиляди имота. Не бе, руски политик каза между 250 и 500 хиляди. Руски политик каза, че ние сме троянския кон на Русия в Европейския съюз. Да, това са руски твърдения, нали? Не са наши, мои. Важен плацдарм такъв за soft power. Нали, да се надяваме да остане само за софт. Добре, да завършим разговора отново с така, на бегом да минем през основния сюжет, може би, наистина, Алексей Петров, парламентьор. Сега, тук има няколко неясни неща. Първото, може би, е защо Петков баща трябва да слуша Алексей Петров, защо Петков син да слуша баща си, защо Борисов да слуша трактора, защо Борисов да слуша Петков баща. Тоест, цялата тази chain of command, нали, на какво се крепи? Ако приемем, че наистина трактор е бил някакъв фактор, парламентьор в случая, тази зависимост, която кара всички да са на субординацията, на какво се дължи според теб? От страна на Борисов бих казал, че там явно е притиснат с някакъв компромат. Сега, спомни си колко време чепкахме Мишо Бирата, записите и така нататък. Накрая излезе Дачков след смъртта на Алексей Петров и каза ми, той не ги прати тия записи. Тоест, ти виждаш какви бомби може да прати този човек. Кой знае какво е имал под ръка, за да седне да говори с Борисов. Това беше сюжета галерия, да не сбъркам, нали? Да, галерия, да. Галерия, да. Бил флашка, нали, донесъл някакъв човечец с каскет и с шлифер. Нали, това беше нормално, нали, ти си пазиш източниците, но след като ги гръмнат, вече може и да ги разкриеш. Да. Така че да не подценяваме възможностите, компроматните възможности на трактора. Дали има такива неща и за другите преговарящи, мога само да гадая, но доколкото знам, връзката е по линия на познанство от някакъв боен спорт. Спортните зали, да. Той мисля, да, че самия Алексей Петров мисля, че го беше казал при живе, нали, това, че през каратето се познава както с Борисов, така и с баща му на Кирил Петков. Добре, това е първата група въпроси, които ти отговаряш ясно, е, нали, как точно се сглобява тази сглобка, невидимата сглобка. Ясно е как, нали, през възможностите на Алексей Петров, хипотетично говорим, нали, да шантажира, да изнудва, през страха на останалите да бъдат шантажирани и изнудвани, през желанието да усребрат по някакъв начин, да реализират по-скоро, да материализират властта, която им е дадена. Да, не забравяй, че трактора се намеси за отстраняването на Гешев, което да, беше... Да. Да, поискане да казва, че това се тегли, да, така е. Което беше, нали, обща цел на, на промяната и на ГЕРБ в един момент, след като Гешев възстана срещу господарите си. Тогава ГЕРБ се разбързаха да го махат. Нали, преди това не бяха толкова убедителни. Добре. Това е... Алексей, да, Петров излезе като фронтмен, като говорител на какво, на
общественото мнение, може би, защото той не се идентифицира като посредник, нали, на сглобката, ами така, моето експертно мнение е, че Гешев трябва да си ходи. Не, всъщност да. Той тогава направи първите си медийни включвания. И ако тогава вече, нали, неговото парламентьорство е било факт, естествено, че всички го слушат внимателно какво казва. Да, има версия, че замесен в така наречения атентат за сплашване на Гешев, който отключи всъщност там поредицата от събития, на които се радвахме последните няколко месеца, се довели до отстраняването му. Очевидно е направен за сплашване, защото се оказа, че не е толкова страшна тая бомба, нали? Не е търсено да бъде убит. И има версия, че и Петров е бил замесен в това нещо, но това са версии. Сега не можем да ги твърдим, нали, той не може и да се защити, нали, така че по-добре да не сме категорични. Така че да, тази роля явно, ама тя пак тази роля, както казваш ти, тя е, нали, да търсиш, да решаваш политически въпроси с посредничество на организираната престъпност, говори много, много лошо за състоянието на българската държавност. Е, това е втората част, втората група въпроси, които отново ще обобща в един, може би, който ще бъде последният ми въпрос към те в този разговор. И наистина той е около, не около технологията, а около същността на тези преговори. Борисов и участваше, и не участваше в тези преговори. Имаше някакви такива преговори, наистина ти добре подчерта, че проформа се водиха такива, нали, показно се водиха такива, но ние не знаем, сега разбираме, че е вероятно да се водили втори план, невидими преговори за окото на медиите и за обществения поглед, нали, взор, невидими преговори. Смяташ ли, че може друга цена, освен влияние, реабилитация, връщане и евентуално пост в Държавната агенция национална сигурност, председател или заместник-председател, да е получил нещо друго трактора, например, номинираните от Борисов министри по някакъв начин и той да ги е одобрил, съгласувал и така нататък. Някаква форма на изгода в тези невидими преговори, които е вероятно да са състояли. По-скоро го виждам в някакви обществени поръчки, свързани с доставки на оборудване за ДАНС, за ДАТО. Нали, той там се беше специализирал в такива киберпоследяване, нали, като посредник на някакви израелски фирми. Нали, говореше се в тези среди, нали, че трактора превзема службите чрез софтуера, който им продава. Да. Сега, дали трябва да последа докъде стигна и тези обществени поръчки, дали има спечелени от негови фирми или няма. Сега вече, нали, нещата не са толкова актуални, защото... Да. Да. Чисто физиологически вече. Физиологически, но може би това е било, защото той е все пак, нали, бизнесмен, който винаги се стремял да си разширява чисто икономически влиянието, дори това да става с непозволени методи, като с Лефинс, която отказваше да плаща щети, нали, докара България. Сега там ти самия потвърди, че той е просто техен консултант. Няма в участие. Не става да жена, неговата съпруга била главен акционер. Да. Но той няма участие в Лефинс. Трябва да сме прецизни. Той се разхождаше до смъртта с друга жена, която също отнесе рикошет. Да. Но както и да е, това не е толкова важно. Важното е, че в крайна сметка той се освети като реален собственик на човек с контрол над Лефинс. И това стана благодарение на тези данни, които бяха хакнати и източени от Лефинс, личните данни на над 2 милиона българи. Да. И всъщност
да се върна на темата, нали, че тази империя, която той създава, защото той има бизнеси в много сфери. Лефинс е най-голямата фирма на застрахователната, но има и други, нали, които са в строителни и така нататък, нагази в много сфери трактора и вероятно искал и някакви икономически ползи да извлече от посредничеството за сглобката. Да. Разбирам те. Добре, да приключим тук за сега. Благодаря ти за този коментар, анализ и допълнителна информация върху трите основни теми. Криминални, може да се каже, или с криминален оттенък. Трактора, черепа, единия загинал, другия убит, нали, другия се връща в България. И разбира се, източника на информация, за сега не пресъхващ, хакнатата поща на Александър Бабаков, специалният пратеник на президента Путин по въпросите на, на руските граждани в чужбина и неговите връзки с България. Тепърва тази тема ще бъде актуална. И консул в Сянка. И консул в Сянка, да. Става, най-малкото за... На важни хора, нали, които искат да ходят. Консул в Сянка, най-малкото за пространство на бившия Варшавски договор или Съюз за икономическа взаимопомощ. Две структури, съществуващи по времето на социализма, за по-младите го казвам. Привиква агентурата на... Атанас Чубанов от сайта Bird.bg. Следете за повече публикации, разкрития, информация и журналистика, основана на данните, именно Bird.bg. И също така на сайта има и опция Чекмедже, в което може, ако искате, това е опция за възможност за електронна подкрепа финансова на работата на Атанас Чубанов и неговите колеги в Bird.bg. Възползвайте се от тази възможност. Предишният епизод беше изключително успешен. Мисля, че вече, ако не са повече, са много близо до 40 000 гледания имаше този епизод. Така че искрено се надявам част от тези хора, някакъв процент от тях да подкрепят финансово вашата разследваща дейност, благодаря, което е изключително важно. И аз ти благодаря за това участие. И ти връщам жеста, подкрепете. Благодаря. Атанас Чубанов. Контракоментар в Patreon, по всички канали, които... Revolut, PayPal и Membership. Членство в канала на Контракоментар. Наистина те благодаря и за рекламата, но и за участието най-вече, тъй като тези теми са важни и трябва да бъдат обсъждани. Атанас Чубанов от Франция за Контракоментар. Благодаря ти. Приятен остатък от деня ти пожелавам и до скоро. Чао за сега. Чао. Чао. Това беше днешния епизод на Контракоментар. Чухте разговора ми с Атанас Чубанов от Bird.bg. По трите знакови имена напоследък в и около българската политика. Алексей Петров, известен с прякора трактора. Васил Бошков, известен със своя прякор черепа. Той самия го харесва. Често се снима с фанелки с череп. Логото на неговата партия, една от картинките, които виждахме раздъпени по Софийските улици, вероятно и в други градове, беше именно с череп, освен с лъвчето. И разбира се, Александър Бабаков, консул в Сянка за Източна Европа, най-малкото за България и специален пратеник на президента Путин по въпросите на руските граждани в чужбина и неговата кореспонденция. Какво ни казва тя? Това е втори епизод, посветен на тази тема. Първият беше с Николай Стайков от Антикорупционния фонд. Вторият, сегашният епизод, беше с Атанас Чубанов от сайта Bird.bg. И разбира се, предстоите първа да разглеждаме тази тема и с Атанас, и с Николай, а и с други журналисти или анализатори, които така се задълбочат в изследване и анализ на съдържанието на тази поща, хакната от украински военни хакери, киберсъпротива, т.е. момчета и момичета, не знам от какъв пол са и няма никакво значение, които с уменията си в IT сектора, в информационните технологии, искат да помогнат на своята страна в нейната справедлива битка за свобода и за независимост. Украина в крайна сметка трябва да победи в тази война и аз нямам съмнение, че те ще отстояват до последно своята свобода, своята независимост и своето право на политическо, гражданско, човешко и всякакво друго самоопределение, нещо, което Русия и Путин искат да им отнемат. Но няма да говорим за това, приключваме. Аз ценя вашето време, както казах в началото. Това беше днешния епизод. Ще се видим утре с поредния гост и събеседник в Контракоментар.
А вие, ако искате наистина, може да направите така, че да станем повече, като се абонирате за канала, като споделите видеото, като пишете коментари, сложете лайк, ако ви е харесало съдържанието. Тоест, бъдете активни. Колкото по-активни сте, толкова повече YouTube ще предлага съдържанието на хора, които не са стигнали още до канала. И ако имате желание, може да подкрепите контракоментар. И Наско Чубанов и аз го казвам няколко пъти вече и всеки епизод го казвам през Patreon, през PayPal, през Revolut, през опцията Membership или членство в канала. Или през другите две опции, Super Chat активна е в момента и Super Thanks активна е, когато гледате епизодите на запис. Това беше всичко за днес. Приключваме. Вижте рекламния спот на моите приятели и рекламодатели от Културния център G8. И веднага след това ще се разделим до утре с поредния гост и събеседник. Ето ги G8. Това беше днешния епизод на Контракоментар. Още веднъж благодаря ви за това, че бяхме заедно. Радвам се, че сме заедно всяка вечер. Благодарен съм ви за подкрепата. Ще се видим утре с поредния гост и поредния събеседник в Контракоментар. Това беше всичко. Пожелавам ви всичко най-добро. Бъдете живи и здрави. Лека вечер и късмет.